Hai tam, le. И ти пак ще направиш. Ай, давай. Кой си врела? На кой викат си врела? А, да, верно, да, он е висок, да. В Англия ли? А, до Харчи. Нещо пак ще да се осъди. Вчера го видяхме, оня ден поди с неговата сина си да го. Брат си го направила? Да. Неговата млада ли? Не, млада, ма пътяга най-така малка, се едно японка една. Да. И аз викам, майка, щом беше там, късно той ще тук е опит, той беше знал да не види. Браво. Беше гадно, да. Не отиваш? Чакай малко назад да дам. Кой камък? Баш там ли беше, бе? Не, чакай. Дава. Малко ние стръмните надолу, взема и...
излиза. Ето горе, дали няма да е дор някъде да го качим това. А, борда ще е. Аха, аха. Да. Ай, там е нагоре ли? Дали няма да е тръпно? Защото така не вижда. Трябва да тръпва. Hai să ghi spre mau. Fotoaparate.
Вася! Сега е тази се ударил. Майко, не, къде е той? Това не мога да направим. Чакай, ще го направим. Охо. Спокойно, на Катя също на това. Известно ни чува на клипа. Да. Тя е за лепинка. Коя? Еми тя вече и тя ще е за лепинка. Утре трябва да я карам. Коя? А, та ли? Да. Не, това са бачо. Тука, те ако знаеш как удариха, отзад в уния камъни, дето подскочи. Нищо им няма. Бачо, трябваше да вземем моята раница. Нищо ни пречи, никакви. Я носим на гръб. По-голям компресор. Пак изобщо ни пречи на гръб да носа. Няма какво пречи. Оня ден изобщо не усещах, трябваше. А там много гадно, как ми се грабни, не знам. Кое? Не, това сега го бях гледал пречи, че паш 100 пъти. Да го направиш това. Как играй? Сега ще направим. Сега ще направим да освободя. Това колко фитила трябва да сложим вътре? Три сега ще сложим един до друг и ще ги мушнем на ръка. Сега да се обада види къде съм, тя ще се положи. Пачо, клещици са в моето. Имаш ли клещи сега? Да държим. Не бебче, щяхме само да пробваме камера там, то фана ми пътя, един камък падна зад нас, няма връщане. Не убава работа. Не, за камъката лъжа, ама докато се усетим и то се казахме горе. От към Христано, тук сме от друга страна, от към Козястина. Какво правиш? Ела да ме вземеш. Ей сега бебче, чакай, че покажем гума. Направо рязана. Не знам, като твоята, не знам дали ще може да я направим. Може да се наложи да ни караш гума. Може, идвам. Хайде цънкам тъчало. Да. Ръкавици бачо няма в това, в твоята. Имаш ли ръкавици? Такива. А? Не. Няма чакай сега да ще ги. Да. Няма, тук е колонът. Ще ги мъчим. Тия са малко ниски, кораби. Чакай, ще са пристояли, виж какви са. Да. Я го бутина, свободи го на свобода. Ти бутали го на свобода? Къде? Дупката. Горе? Чакай, добре, не дей, не бъде. Чакай да Митко да му звънна, че ми звънява. Да, ама дай ми това сега. Вчера му покажа балкана. Инструментите. Дай да мушкам. Дай. Тук се бачва. Тя е по-малка от нагито даже. Майко. На джингата ли? Той зафана да работи да поеба. Менеджер го дава там сега. А, къде ба? И го вика, гледай сега. Гледай тук сега, фанал едни, гледай. Да. Я. Той знаме. Ми так? Чакай да ти покажем къде сме, бе. Паметника, виждаш ли го? Ето го е монтьора на гумите. Той е монтьор на гуми. Май не, бе, сега сме поръчали вече други гуми, бе. Те са тъшак гуми, бе, човек. Его балканчето има си жец на места ми так. Още малко 2 седмици и 3 дена. 2 седмици и 3 дена, така ли става? Еми толкова, тази седмица тя свърши горе. Ма не, бе, ти чак на втори беше, бе. Еми на втори ден ми толкова, 2 седмици, това ще е неделя.
Да. Чакай. Работят ли твоя тьора? Бачо, изкарай това. Фанал си ги пак, а? Фанал си ги да работят. Дава, как е? Тя се разбърка, тук ще намази. Дай ми това инструментите от тук, бачо. От кои? От нея на мотора. Чакай. Де е ти? Не, ти ги няма. Как ги няма, ба? И аз ги нямам. Що ги нямам, бе? Си ги изгубил шеме. Не, чакай да видя. Не, бе, няма, ние минаваме през Даново. През Дановския Балкан минаваме. Що ги нямам тези инструменти, бе? Като няма живота и сигурно няма да броче. Там оттатък идва някаква кола, той сигурно до паметника е ходил. Слушат ли те твоя тьора? Добре, айде да видя да разбъркаме тук да намази, пък да чуем. Добре ми така, айде! Айде, чао! Айде, чао! Бай! Тук имам ръкавички, бачо. Инструмент за после ти? Да натисна нещо, да потъни това. Разбираш? Е така, да потъни в дупката. Я, давай. Ти си го вкарал. Пускай. На контакт ли как ще даваш това? Така, много. Джингата ще разбърка материалче. Ма са на някакви наранники. Не, бе. Там като на обекта и някакви по-такива и малко като шеф им го дава. Сега работят за него. Няма не работят за него, бе. На надник. Той на надника по-ги Те не работят заради него. Да, се едно казвам, пиво, дали това, това. Той е като менеджер. Менеджера му и работи, бе. Прибира му се, не му се седи грам там, на Джинго. Тръгна помпи, бе. Как го? Айде утре още една лепенка 30 лева. Та не е много голяма. Ако не е обаче. Та може да кара. Ако ще я спуска, тя дали ще тръгне да се разширява сега. Бой, гумици да срани. Къде я спря? Всичко е среза. Като фана ми е топъдва, човек, а? Трябва по-стово фар да видим, да спра да видим дали ще мога да го направиш. Нищо се откачил, като съм гад падах и не мога да нагласа и подскача се. Кое Мога не изпусна фара. Той е на щипки, чакай, бегай. Да, ама как? Видиш как го е, тук е много. Фри го 1000 пъти и ни фаща. Да, и сега са стопорили. Сега може да излиза пак, ама. Когато са малко той, я? То трябва така на щипка, его. Верно и тъй. Ма не, той е на щипката. Какво не мога да го закача? Ма те, едно кръгло е така има и щака вътре, ба. Аз съм само демотор, човек. Мамата. Само демотор. 0,35. Да, гума няма, мръдни ти казвам. Отиди с години ли? Какво правиш? Дет на бутва е така на вътре. А това? Едно по-тъпо, разбираш ли? Това ако спадне, даже му един да ядем и бузи. Даже му един да ядем по Добре, не му бърка. Какво кажеш? Его, ни го барай, ни демо прелепинка на това, не е го, ама както решиш, ама не е голямо, не знам. Ще видиш его на 3,5 я бе. Изключи ли го? Не бе.
4 бара. Джингата. Ето джингата. Да взима ето едно CF мото, да си опикалям и да го еба. Си го е, че си в мото. Си го е, че ли някой... Защо не вземе един канал от това, оттам гледаме това, ще ги пали. А? И ще ви ги пали. Ами те ни дават лесно май тия канамите. Той ако има телефони на изплащане. Ами той има телефон, май отпреди нещо има останало. И такова, май някакви телефони са му останали. Събирай сега всичко, гледай ни забреш нещо. И историята му не е много добре. It's not clean, isn't it? Not clean, is it? Fuck's sake, hey. Fuck's sake. What time is? 4:40 колко? И половина. Айде да стизаме, няма да може да дия да видя Нела. От 5:20 ние до 5:23 да сме долу. Ще караме по асфалта, ама те гумите да хвърнем. Да. Какво? Нали ще по кооперативният? Да, по кооперативния. Кооперативната? Да. И чапрас. Чай сега само да офокувам нещо. Дано тази гума да стане работата. Как го е? Какво да говориш? Той не спада грамба, бе. А тук ладно да е, ба? Да. Има. Той не лял, обаче не чува. Да, много добре се чуех бати звукът. Да, и сега поне дори да намаля, да ни поча пак ще си извън, ще закрива, разбираш? Да. Супер са. Супер работа ще вършат. Да, я го махам за сега. То ще ни трябва чак.